приятели, малки и големи, които сте тази вечер тук в Хасково. Най-напред, преди всичко, искам да ви кажа и да ви поздравя, че вашия празник съвпада с един голям български празник. Така че, честит празник на всички българи! Бъдете здрави, бъдете щастливи! В тази специална вечер, във вашия град, на всички вас, които сте се събрали, искам да ви поднеса песни за всеки го по нещо. В годините създадохме един репертуар, който е и за малки, за по-големи, и за още по-големи. Но това ще го видим в процеса на концерта и може да ми казвате ваши любими песни, които чуваме и реагираме на момента. Но като начало, много ми се иска да вдигнем настроението, т.е. да го продължим след прекрасната Дана, да го продължим с "Щом се пее и се пие, то е ясно, че сме ние". Дай празник!